Трябва да издържим. Доста хора, следно включване преди сигурно се качим в автобуса, да мезваме малко. Първото нещо, което научих от похода е, че нямам достатъчно добра медийна подготовка. Трябва да издържим. Защото нашите предци, които са съборили за свобода, са го направили и за да ги уважим трябва и ние. Докато вървяха на пътя на Ботев се чувстваха много супер. Даже пеехме български песни, което допринесе за българския ни дух. Успяхте ли нещо ново да научите за Ботев и четата? Ами... It was at this moment that he knew he fucked up. Постоянно спирахме на интересни места, на които Ботев е минавал и там имаше хора, които ни разказваха за историята на Ботев и ние научихме много. Какво е 2 юни като ден за вас? Това е национален празник. Първата спирка, чакаме някакви неща и се включим отново. Боби иска да каже нещо. Явор Горанов е най-големия футболист на земята. Мен мачът е в разгара си. Аз Варда Шо, нали знаете правилото най-дебеля, винаги Варди. ПМГ плюс Козмат Тричков плюс София плюс ЕГ срещу ЕГ само. Завърши 2-2 и беше невероятно зрелищно събитие. Вълата има коментар. Аз? Имаш. Странен защитник на отбора на готините училища. Играхме доста добре. Карах гол. И така хора, оправяме на палатката, ядем, чистим се. И си ебал бе, аре, казвайте нещо. Това ли без? Какво да кажа? Това са нашите врагове от Козмата, ще ги смачкаме на футбол след малко. Хора, почетното хоро, бегай от тук, бе! Той е вашият инфлуенсър. Аз съм инфлуенсър, аз съм този, който обработва видеята, заснема ги и ги коментира. Се виждам, моя да е голям инфлуенсър, обаче не знае как се снима. Вечерят. Какво мислиш за вечерят? Ти какво мислиш за вечерят? Пълно говно. Тя нас ще пеем и ще хвалим. Хора, това беше от днеска. Мисля, че беше доста стабилен ден, с доста проблеми, но и доста добри моменти. Напуснахме лагера и сега сме около Злодуи на центъра, някаква сбирка има. Отиваме да ядем. Хората ни почерпиха с бира. Тук ще се къпем. Невероятно. Много ми харесва. Реших да поспортувам малко. Отивам на лостове. One day later. Спирахме на интересни места, на които Ботев е минавал и там имаше хора, които ни разказваха за историята на Ботев. Хора, сега сме у хамбара на село Алтимир. Чипс е внесъл нелегално Самърсби. Пускаме и така.
Ама си пред жените. Преписка равнина. Марица. Ден 3. Край. И ето хора, община Враца, достигната. Не, майстор, трябва да си извадим дъждобраните. 3, 2, 1. Ура! Ура! Така хора, сега вече сме в село Банец. Едно от най-тъпите места, на които сме били. Има 2 магазина и един, в който Нема хладилници. Да, сега ще гледаме щафетни игри и или ще участвам, или ще ви ги снимам. Нали знаете, мъжката любов е най-силна. Канош Генов. Петия ден се слави с това, че се води като най-красив, но за мен имаше нещо много по-интересно от неговата красота в него. Туристическото братство. Да. Да посетам природата. Питай и стари колко става, колко си ляга, все агенти сме. Как на светло се преоблича, всеки дебне, всеки летича, щом излезе, знаем къде е, все агенти сме. Тя е гордостта квартала, но защо седим до сега не е била, не е била. Има всичко, има по много, ама мен не ме е огряло. Що не дава, що не дава, слушай тогава. Палатка тук, ще си опъна, ще те чакам без да бързам тук, докато кажеш, че не искаш друг. Палатка тук, ще си опъна. Хора, мога да не се виждаме, но е вече време да ходим да гледаме представлението на хората с талантите. Ботевите походи търсят талант. Походи търсят талант и после Интер ПСЖ, Шампионска лига. Всичко на живо по Явор ТВ. Всичко на живо по Явор ТВ. Ай, банковтици! Мистер Аура. Появи се всеки мъж случайно излиза и след нея става опашка. Все агенти сме. С походка като находка и с устни топли и вкусни, как го вдигат кръвното всички все Курса Принтер! Ей, Курса Принтер! Само Боби да подаваш Арсенал 3-0. Тали, сръбска бира, на здраве, Ангеле. Добре. До петия ден всичко беше забавно, но никой не знаеше, че на шестия ден ни чака душеватката. Това е Даниил. Това сме ние 2 часа преди душеватката. Става час и половина до... Душеватката става час и половина. И да, включваме се след половин час. Чувстваме се много добре. Чао. Бяхме душеватката. Ето ни. Товачо. Минахме на спринт. Ебани се майката. Хайде ще вас. Като то камън.
Леко мога на момчето. Ей, до пета! Какво мислиш, що не взехме награда? Мисля, че не взехме награда, понеже не бяхме достатъчно коректни в построение, в дисциплината ни и в чистотата ни. Това е много голям фактор за това как съдиите мислят за нашите училища. Ако бяхме малко по-коректни, щяхме да... А това, че седим сега на земята, има ли някакво значение? Или вече просто е твърде късно и ние сме се предали? Вече е твърде късно и ние няма какво да направим. Това беше краят. Вие нещо искате да кажете, ето, това ви е момент. Здравейте, хора! О, достатъчната игра спечелихме! За участие! Вече приключи всичко официално. Официално всичко приключи. Благодаря, че бяхте с нас през целия път от Козлодуй, по-скоро от Враца до самата околчица. Този величествен паметник. Преживяването беше невероятно. Може да кажа някакво? Искам хора, това беше изживяване, което никой няма да забрави. Пуснете се и вие. Нека до година се срещам с вас и да живеем този миг заедно. Добре, Дани Студио. Довиждане. Това е утро.